Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. От много давно не се бяхме виждали, от много давно не бях правил реакция, така че нямам търпение вече да реагирам на новата песен на Десислава, която се казва „Сърцето ти е мое“. Не ви бях виждал от много давна, някой от вас знае, че щях да правя реакция на маскирания певец, но това нещо се провали тотално. Затова нямаше как да се случи, блокираха ми видеото от предполагам нова телевизия поради авторско право, затова ето ни днес тук. Десислава първа разби това мълчание от повечето изпълнители и пусна песен. Както вече казах, песента се казва „Сърцето ти е мое“. Тя е по музика и текст на самата Десислава, аранжимент е на Иво Мулов, който преди много години работеше с поп-фолка, но вече не е толкова, защото знаете, постоянно времената се менят, постоянно влизат някакви нови имена в жанра, независимо дали изпълнители или композитори или текстописци. Иво Мулов харесва му нещата, правил е доста добри песни, на Роксана повечето песни, когато дебютира, мисля, че бяха негови, та бяха доста окей. Така че, без повече да говоря, нека направо да преминем към песента и да видим какво има да предложи на нас Деси и дали се справи. Сега, първо, това не е ли момчето, което се беше снимало в видеото на Диона Текелас? Това е нашия си българския Малума. Иначе, много така добре влиза Десислава с доста е рязко, но от хубавото рязко, не от лошото. Ето това е Иво Мулов, по принцип, той беше активен преди години, но ето, че в тази песен той е внесъл нещо от съвременната музика и поп-фолка, който се слуша днес. Той много лесно можеше да направи нещо тип 2011-2012, когато беше по-активен, обаче ето, като работи явно с Десислава и тя, като са се сработили като хората и като виждат и двамата всъщност какво се слуша, са направили нещо много хубаво. Припева е много силен, харесват ми тия имени паузи, които са в него, като започва самия припев преди да започне самия бит отдолу. Така доста добре звучи. Песента за сега е много хубава, много ми харесва. От тия умерено бързите песни. Нито е някаква такава много бърза, обаче си го има това мазното, което си е типичен поп-фолк, но едновременно с това е и умерено. Аз ще съм любов за винаги и цял един живот. Това, което ми прави впечатление е, че видеото ма е снимано на не толкова познато място за аудиторията на поп-фолка, защото аз лично това място, на което Десислава е снимала, го виждам за пръв път, или поне не си спомням да съм го виждал преди, което за мен е плюс, защото по принцип знаем, че повечето обичат да снимат на едни и същи места. Да бъда е забранено, искам те до
жени с теб да са били, аз ще съм любов за винаги. Друго нещо, което ми прави впечатление, поне за сега не съм видял, защото сега видях отново момчето. По принцип, знаете много добре, че когато един изпълнител като Диона, примерно, защото аз в нейния клип видях това момче за пръв път, когато един изпълнител снима някое момче, изпълнителка по-точно, снима някое момче в нейно видео, след това това момче го виждаме в 58 000 различни видеа, а сега от Текелазо, сега съм го видял два пъти в Диона и при нея, което за сега окей, добре. Душите им сами, храм си направи, сърцето ти е мое, запомни, и всичките жени. Това тук е хубаво, харесва ми това и начина по който тя припява, такова едно леко, нали, не се чува чак толкова много, леко е заглушено, окей. Okay. И всичките жени с теб да са били, аз ще съм любов за винаги, душите им сами. Добре, изгледахме песента, чухме видеото, а сега знаете за какво е време за обобщение. Започваме с това, че видеото много ми хареса. Снимаме на място, което до сега, нали, може би не съм виждал. Поне аз лично според мен смятам, че не съм виждал някой друг изпълнител да е снимал на същото място. Друго нещо, което ми хареса, нали, че снимала по-непознато момче, макар че снимано вече в едно видео. Това е второ, не е 2000-но видео. Друго нещо, което ми хареса, това беше музиката Ражимента, нали, музиката на самата Десислава. Текстът също е добър, малко по-клишираните теми, с леко преправено, не звучи както звучи по принцип, ако ме разбирате какво искам да ви кажа. Музиката беше много добре, аранжиментът също. Както споменах още в началото, Иво Молов го харесвах много преди години за поп-фолк музиката през 2010, 11, 12. Той правеше доста хитове, половината между другото песни от дискографията на Роксана в началото, ако проверите, мисля, че бяха негови и бяха супер добри, бяха супер хитови тогава за това време преди 90 години. Много добре той си свършил работа с аранжимента. Харесва ми като цяло песента. Дали ще стане хит, това не съм сигурен. Може би съм 80 на 20. 80% според мен ще се наложи. 20 не, защото за дискотеките ми е, може би, прекалено умерена. Обаче пък това не означава, че няма да се пуска. В смисъл, само времето ще покаже, както е с всяка една песен. Аз мога да кажа, нали, според мен какво ще стане, но само времето ще покаже всъщност. Нали, Десислава е голямо име. Десислава е толкова години вече на сцената, че тя може би рядко при нея да се случи да не оцели. Имаше един такъв период, който беше преди Пайнер да се върне обратно. Надявам се сега така, с тази песен да продължи с такива песни, хубави, готини, да се налагат, защото преди да се върне в Пайнер беше нещо доста, имаше някакъв доста слаб период, въпреки голямото име, което е тя. Пожелавам на Десислава извън Пайнер само успехи, които съм сигурен, че тя ще има, както ги е имало до сега с или без Пайнер. Пожелавам и много хитове, надявам се песента и да се хареса. И общо взето от мен толкова за... Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ми и ме последвайте в TikTok и в Instagram. Чао и до следващия път, който се надявам да е скоро, а не отново след месец.